Правиме лапи, малко клинчи правиме. Окей. Не се пресичаш, защото може да се измориш. Вече не само правиш клинчи, ти сега ще натискаш. Да. То е особено. Димака направо ще заспи. Направо, да. Ще заспи преди матчи. Ева ти лудя. Голям дивак. Димо. Димо, право. Спокойствието е при него на друго ниво. Да. Всеки има така моменти, в които му е тежко и му е тегаво. Важно е да ги преодолееш тия моменти и да покажеш, нали, характер. Да покажеш характер, да дойдеш в залата, да се развлечеш 100%. Ясно е, че сме изморени понякога и че ежедневието ни идва в повече, но имаме работа да се върши, така че сме тук винаги. След първата минута нямам пас. Защото е влезнал в боя, вече е разгадал противника, готов е за бой, вече има достатъчно опит, има доста мачове. След 20-30 секунда разгадава противника и затова всеки мач свършва в първия рунд. Това Антон Петров да го каже, не се е случва на всеки. Рядко чуваш браво, ама като го чуеш, поне знаеш, че наистина си за браво. Не е просто е така да мине номера. Със сигурност много рядко се чуват така хвалби, но когато си го заслужиш, ще ги чуваш. Много ляв. Винаги мислиш това лоу-кик. Защитата и изтеглянето, винаги. Браво. Лоп настрани веднага да си готова. Така. 20 секунди имаш. Дай, 5. Серия веднага, серия. Точно така. Горе лявата. Така. Пак тежко, 20 секунди. Пак. Така, среща. И коляното. Настрани. Кика. Десен кик горе. Настрани. Пак. Едно, две, 10 маха. Pressure on my chest, I embrace it. Fear in my throat, I can taste it. Blink once, that's a slip, that's sleep. So I stare to the dark stairs deep, no ref, just a still nerve. Heart thumping a slow curve. If it moves in my blind side, neck turns, I arrive on time. Yeah, it's a grit and I love. Nah, hype, every twitch, every breath on sight. If it swings, I slip, then strike. I don't flinch, I don't fold, I bite. Yeah, when it hits, I rise, not run. Every scar in my skin, day one. If it's war, I walk, not crawl. I don't break, I don't beg, I brawl. Post drum in the side of my neck. Read tells like a page out of sec. See fear in the tap of a heel. See doubt in the drag of a step. That's real. Let's go! Fight film loose in my skull. Чек, ай! Добра, аре момче, 20 секунди имаш. Диши, айде! Два, айде по два, тежки, хлоп. По-тихо, по-бързо, айде! Браво, то браво! 10 секунди, Круше, айде бе! Круше! Дай! Ще спирай! Да, някой те пусна така. Право, аз те бутам със силата. Да, там се разбира, виж? Да, без да влизаш, нема. Кой те бута е така. Брайки, дай какво става. Наистина, бе да ти прави.
Така, излез от тук. Браво. Браво. От която ръка ти е отдолу. Вече си върнал. От която ръка ти е отдолу. Стой. Която ръка ти е отдолу. It's a grid and I love, nah hype. Every twitch, every breath on sight. If it swings, I slip, then strike. I don't flinch, I don't fold, I bite. Yeah, when it hits, I rise, not run. Every scar in my skin, day one. If it's war, I walk, not crawl. I don't break, I don't beg, I brawl. Ooh. В бойните спортове аз преоткрих себе си, преоткрих качества, които не съм смятал, че имам. И така, бойните спортове изцяло вече са отражение на моя живот и на моя характер. Живота на един боец е изпълнен с трудности, както в принцип във всяко нещо, с което да се занимаваш, хората няма да видят най-трудните ти моменти и това е съвсем нормално. Не трябва да се съсредоточаваме на тези неща. Ясно е, че има много трудни моменти. Мисля, че във всяка професия е така, особено в нашата. Са хиляди нещата, които няма да видят хората и няма да дадат важност на тях, но ние сме избрали този начин на живот, така че това не ни притеснява.